почистим цялата ми баня. Имам да построя шкаф и етажерка, така че let's go! Bob the Builder back in the game. Абе хора, абсолютен тъшак ли си правите с мен? Как така? Това са опътванията. Моля? Какво за бога е това? Да, знам, че строих доста мебели последните няколко дни, но това трябва да ми говори нещо. Не знам дали се личи на този таймлапс, но буквално през цялото време се смях от отчаяние. Хора, този скапан шкаф е крив! Виж го! Иу! Какво е това? Много се надявам да се събере в банята ми. Върнете ми Икея. Икея ме кара да се чувствам силен, здрав, як стабилен. А вие? Не, карате ме да се чувствам fucking траш. Леш мила. Етажерката стана доста по-лесно и поне не трябваше сама да й пробивам дупки с отверка. След този дълъг хамалски труд отивам да търкам пода на банята. When will it end? Първо събрах абсолютно всичко от банята, преди да й ударя една злобна пароструйка. Хора, моята бавност е специален случай. Нанасяйки се тук преди 2 години, видях тази дървена масичка и си казах, вау, дървена масичка, защо да не я сложа в банята? 2 години по-късно тази дървена масичка изглежда така. Floppy as fuck, брат. Искам да я щупя. Чак да я щупя ли? Само ще й откъртя единия крак. Стига и толкова побой изхвърлям я. Тук не снимах много, но да знаете, че се падат около 2 часа търкане на фугите на пода и на стените с телче. След дълги размишления реших, че ще разкарам корниза с пердето. Просто въобще не го ползвам и това перде вече е малко гадно. Може как ли се прави това? Окей. Това го изхвърляме, това го запазваме в случай, че хазяина ми се кара след като се изнесе от тук. В момента на истината, нека видим дали този шкаф ще се събере. Окей. Well, yeah. Зле. И сега да видим дали това чудо ще се събере в ъгъла, както го искам. О, малеко. Не се сдържах и организирах и декорирах цялата стая. Не мога да повярвам, че го казвам, обаче банята за сега ми е любимата. Ще ви покажа само един малък sneak peek. Нямам търпение за финалния апартмент тур, където ще ви покажа всичко. Всяко едно малко чекмедженце ще отворя. Ако още не ме следвате, груба грешка, последвайте ме сега, защото има шанс да го изпуснете. Съм много щастлива и сега вече си лягам.